Добър ден, казвам се Стефани Бижева. Сега ще учим как да се развият фигурите и правилата за дебютът. Играем Е4. Чините ни играят Е5. Може да си извадим коня да пази пешката. Може и да заплашим пешката. Може и да си извадим офицера. Тук или тук. И по-добре е да заплашим пешката. Черните се запазват. Сега можем да си изваждаме офицерът, може да си изваждаме и конят. Може и да изваждаме и черния офицер по диагоналите. И ние местим конят на C3. Черните ни играят кон F3, кон F6. И ние играем тук. И ние искаме ето тази уловка. Но има спасение от нея. Като местим тук и някой не знае, че има спасение. Да местим коня тук. Те могат да направят рокада. Ние ако вземем с кон, те ще вземат с топът. Ние вземаме топът. И те вземат с царят. Наравно сме, но играем без офицер и кон. А пък те играят без топ и пешка. Така че е по-лошо за бели. Сега да се върнем към другите уловки. В началото да почнем с най-лесната уловка, която повечето го знаят. Детския мат. Детския мат може често да играят правилния ход, дори да не го знаят, но някои се запазват пешката в началото, без да атакуват. Местим дамата тук. Ако някой знае ходът, би местил коня тук. Или пък дамата може да местим тук, ама пак ще ни я прогони. Така че повечето го знаят, които тренират шах и са по-добри. Сега да видим, ако ви играят белите D4. Вие играете D5. Нормален ход. Но ако играят C4, вие трябва по-добрия ход да ви кажа. По-добрия ход е този. Защото хем спазим пешката и тук става борба за център, да се каже. И те местят коня тук. Щом не заплашват пешката два пъти, трябва да си я пазим два пъти. Този офицер ще се запуши за малко, ще трябва да чака. Но до тогава може да си извадим фигурите. Например, да си я защитим още един път. Или пък с офицерът да правим вече свръзки. Още по-добре. Да направим свръзки. Но те ще не го прогонят все пак. И се губим далекобойната фигура. Тук става трудно, но ако ви направят свръзка, някога е слаб ход да го прогонвате. А сега да ви покажа любимата си уловка. Сега играем начален ход.
да си направим рокадата. Но белите няма да бързат да си направят рокадата, за да направят този ход. Така, черните играят тук. Ние, например, искаме да си изваждаме фигурите, да отиват напред. Изваждат си така фигурите да направят рокада. И като направят рокада, местим коня тук. Те ако ни го заплашат, ние трябва да си го защитим. А по-големите, които повече тренират шах, това е ход за напреднали. Не го взимат, ама тези, които не са го знаели, го правят. Ако не си го защитим коня, или пък той няма къде да избяга, се го взима. Но те не разбират, не си дават сметката, че могат да й направят лесно мат. Затова са играли, например, тук. Ние взимаме конят. Те ще го вземат с дамата. И да пристъпим към мата. Те, например, запушват пътят, да не ги правят мат. Но ние взимаме. И те имат спасение, но понякога не играе точно така, да се знае за всички. Но ми е любимото нападение, защото повечето ми се връзват.